Въздушен остана горивен, маслен, въздушен, горивен, четвърти вид няма. 3 вида са. Какво е това миналия път? Ви го показвах. Според мен това е тристепенен комбиниран въздушен филтър. Това какво е? Клонен за чек. Инерционно маслен въздушен филтър. Това какво е? Термостат. Термостат. Тук е само един верен отговор. Това какво е? Това какво е? Каква? Перал? Какво е? Филтър ли? А какъв? Маслен центробежен филтър или маслена центрофуга. Това не може да не сте го виждали. Какво е филтър? Маслен? Какъв? Капсуловен, комбиниран. Това какво е? Да видите всички някои. Маслена помпа. Това? Какъв? Това е филтриращ елемент, не е филтър. Хартиен ли? Това се просто око се вижда. Преминаваме горе, червеничкото. Течност на помпа на охладителната система. Това и това после. Май не сте го виждали. Би трябвало да се сече, че това е гориво на гасателна помпа, ето помпените елементи, ето рейката. Това е гориво подаваща помпа. Разликата е, че тази е Bosch, она е руска. Това филтър. Това каква пружина? Клапан. Тези трите какви са? Клапани. Добре, това какво е? Карбуратор. Карбуратор двукамерен. Тук има две камери. Това е карбуратор еднокамерен. Това е маслената помпа, всъщност да се види кой има вътре. Без капа. Добре, тук, тия две такива са. Това какво е на буталото? Бутален на болка. Това е мръсното. Девойки, вие? Това пак беше буталото, което висна. Цилиндрова втулка. А това самото какво е? Вдигаща щанга. Да? Кубилици. Това какво е? Бутални пръсти. И това? Бие. Бие ли на някой майстор може да му кажете? И на френския, така и на италиански. На български е мотовилка. Ето там на някои да кажете биела. Или по механизация на дърводобива резачка. Или... Черупки на плъзгащи лагери, основни или мотовилкови, не се знае. Това? Какъв? На зъбен. За какво служи? Що е на зъбен, а не... Какво задвижва? Идиота не задвижваме, бе. Виждам това. Къде го задвижва? От коляно ви. Каква там всъщност е? Едно към две. Това какво е? Това са... Гарнитура, четворка с гарнитура. Или без. С или без. Какво е това? Къде се слага? На цилиндрата. Не на главата, а под главата. Между цилиндровия блок и цилиндровата глава. Ами не знам, дами и господа, стягайте се.